За голяма част от хората квантов преход е просто словосъчетание, което не говори нищо. Но магнитните полета на Земята са носител на биологично значима информация, която свързва всички живи системи. Всеки от нас влияе на това глобално информационно поле. Наличието на обратна връзка между човешките същества и останалите енергийно-магнитни системи на Земята е научно доказано. Колебанията в магнитните полета на Земята и Слънцето ни оказват влияние, както и ние на тях. Това влияе на колективното съзнание. Нашите отношения, емоции и намерения засягат целия живот на Земята. Днес много говорим за квантов преход и съзнание, но знаем ли какво всъщност означава това? Защо хората се променят така, сякаш никога не са предполагали, че това ще се случи с тях? Професор Лъчезар Филипов, квантовият преход е една от най-коментираните теми в началото на новото хилядолетие. Ражда ли се един нов свят, професор Филипов? Дали се ражда нов свят, не знам, но се ражда нов подход към науката, към това, което става около нас. Защото ако преди 300 години се говори, че материята и съзнанието са две различни неща, преди 100 години, при създаването на квантова механика, а тя точно при 100 години е създадена, започва се създава, аз не говоря, че тя е създадена в окончателния вид, тя за първ път поставя един много странен въпрос, а именно взаимодействието между съзнание и материя. Тоест, дали, ако до тогава се считаше, че материята е независима, тя е обективна, а съзнанието е също независимо и те не си взаимодействат, квантова механика за първ път показва, че в зависимост от това как взаимодейства съзнанието с материята, се получават различни ефекти на реалността. В момента дори се поставя един много странен въпрос пред науката. Кое е първично? Съзнанието или материята? И какъв е вашия отговор? Все още ние не знаем дали не са, те заедно се движат, защото с развитието на втората революция в квантова механика, така наречената квантова несвързаност, т.е. че ако две частици се родят едновременно, т.е. две тела, да ги речем, две системи, защото това принципите на квантова механика, на квантова теория вече са... Професор Филипов, вие избягахте от моя въпрос. Аз мога смело да кажа, че според мен съзнанието е преди материята. И съзнанието си е търсило материя, в която отговоря на този въпрос. Когато възниква така наречената втора революция в квантова механика, т.е. квантова несвързаност, т.е. че две системи, които са възникнали едновременно на едно и също място, независимо от разстоянието, което се намират в бъдеще, те си комуникират, не взаимодействат, комуникират. Сега китайците показаха така наречения ефект на телепортация. Тоест един фотон, който е изпратен на Луната, той може да бъде свързан с фотона, който е на Земята. И те да си въртат заедно пумпалите, т.е. да си говорят помежду си, без да си взаимодействат. Това се доказва. Това означава, че две тела кохерентни, т.е. това са свързани по някакъв начин. И ако вие включите съзнанието, тая връзка се нарушава. Един мой колега каза така: представи си, че някога раят е бил рай. Всичко е било хомогенно, всички са били щастливи. И в момента, в който Адам отхапва ябълката, т.е. се включва съзнанието, рая се разпада и става този гаден материален свят. Тоест, изведнъж се нарушава всичко това нещо. Тая връзка, която съществува между двете тела, тя съществува, докато не се намеси трето съзнание. Ако ние погледнем, например, една система, затова се казва, че в момента ние си задаваме въпроса: кое е първичното? Кое фактически е превърнало в нашата реалност, материалното това, което... Защото ние живеем в един материален свят. Нашата реалност е материална. Ние сме свикнали, че всичко трябва да го чукнеш, да го пипнеш, да е твърдо и така нататък. А не сме ли в холограма?
Може би преди да стане съзнанието да повлияе, ние сме били в холограма. И то се е превърнало в този материален свят. И сега в момента, когато говорим за квантов преход, значи за преход на съзнанието, значи ние трябва фактически да осъзнаем ролята на съзнанието в формирането на реалността. Защото ние считаме, че реалността, това е всичко, което ние си го представим и така. Но ние забравяме, че ние сме тези, които... Значи в квантова механика какво съществува? Съществува понятието вероятност на състояние. Значи, Хю Еверет, един голям физик, казва така. Около нас има страшно много вселени. Във всяка вселена има възможност нещо да се реализира. И в момента, в който ние включиме нашето съзнание, ние избираме тази вселена, която има най-голяма вероятност да се случи. И ето ви. Паралелни светове? Паралелни светове, но ние си избираме най-реалния. Така. Пита се, защо всички хора тогава си представят горе-долу една и съща реалност? Ами ние, защото живеем в една система и всички хора са кохерентни. Съзнанията им са съгласувани. Тоест всички хора гледат и възприемат тези системи на Хю Еверет, вселени, едновременно една и съща. Ето ви квантовия подход. Значи ние за пръв път трябва да разбереме, че ние не живееме в свят, който е детерминиран. Определен. Тоест ние сме свикнали, че ако тръгнеш от точка А, ще стигнеш точка Б. В квантова механика казват, може да стигнеш, но може и да не стигнеш. Ето този подход на вероятности, той е именно квантовия подход на разсъждение. Какво да разбирам сега, професор Филипов? Че аз изведнъж мога да се окажа в една друга реалност, различна от вашата. Точно така. Вие може да се окажете на друго място. Вашето състояние, например, да е на някъде другаде. Но вие в момента с най-висока вероятност сте срещу мене. В този случай с най-висока вероятност съм срещу вас. Точно така. Но да се върна на този въпрос, на който уж тръгнахте да отговаряте. И аз ви провокирах. Според мен съзнанието си е търсило материя, в която да се прояви. А вие какво мислите? Не, съзнанието е това, което е определило, значи, ако Вселената някога е била кохерентна, т.е. нямало е конкретни обекти, като планети, като вещество и така нататък. В един момент, когато се включва съзнанието, вие фактически материализирате това, което ние в момента наблюдаваме като Вселена. Ето за това се задава въпроса. Съзнанието ли е първично или материята е първична? И квантова механика казва така. За да видите вие реалната, тая материална Вселена, вие трябва най-напред да сте включили съзнанието и тогава ще го образувате. Да, мирише на религия, нали така? Но не, това не е религия. Значи другото, което е, значи ние не знаеме тази термин съзнание, който ние ползваме тук в квантова механика, и този термин съзнание, който използваме в обичайния си живот. Защото ние, когато говорим за съзнание, ние мислиме за разум. Но разум е едно, а съзнанието е друго. Съзнанието е това, което фактически е една информационна система, която повлияе върху материалния свят. А можем ли да смятаме, че тази информационна система и управлява материалния свят? И го ръководи? По всяка вероятност, да. Значи аз тук в едно предаване съм казвал така. Представете си, значи на моите студенти винаги съм казал така. Представете си комплексно число. Значи комплексно число, ако някой си спомня от математиката, представлява число, което има две части. Има реална част А и има едно и Б, плюс и Б. Значи, ние фактически 300 години считаме, че Вселената, това е само това А, реалната част. А другата е имагинерната част, комплексната част. Ние считаме, че ако се получи решение в комплексната част, то не е природосъобразно, да го наречем. То не е реално. Тоест? Но, оказва се, не съществува. Но оказва се, че Вселената е именно това, двете неща. Значи, материалната част плюс информационната част, която управлява. Значи, без втората част, цялото число няма да има смисъл. Комплексно. Ето ви това. И въпросът, който е, не е ли този код, който се разпространява чрез информационното поле, той, който фактически определя материалния свят, който ние наричаме реален? Може ли да бъде внесена промяна в този код? Може. Може. Как би станало според вас? На това не мога да отговоря. Вижте, те първа,
Аз не напразно казвам, 100 години съществува квантова механика. Фейман, на времето, великият Фейман, казва така. Много хора смятат уравнение квантова механика, но никой не я разбира. Те първа, ние започвайки да навлизаме в дълбочината на строежа на веществото, ние започваме да разбираме, че там има неща, които не са толкова елементарни за нас. Ние те първа си обръщаме понятието какво представя. Значи ние разбираме, че живеем в празно пространство, изпълнено с енергия. Ето ви. Значи, това е нещо, което здравия смисъл, в кавички да го сложа, защото здравия смисъл ние го разбираме това, че ние обикновено разбираме по здрав смисъл това, което виждаме около себе си, че всичко е твърдо, че може да го чукне или го. Изведнъж се оказва, че ние трябва да си представим, че всичко около нас е енергия. И всеки казва, стига, не ме баламосвай. Как всичко това ще стане твърдо и така нататък. Ето ви. Този преход ние трябва да го осъзнаем. И там долу, това, което определя фактически същността на нещата, то фактически, то определя и генома, както се казва, генома на бъдещата Вселена. Значи там се определя това, което... Връщам се в началото на нашия разговор. Тоест, наистина можем да кажем, че се ражда един нов, различен свят, след като навлизаме в... Точно така. Значи, вижте, говориме за телепортация. Какво е това телепортация? Обяснете ни го. Всичките считаха, че телепортация трябва да вземете едно тяло и да го пренесете там някъде в края на Вселената. Да, ама ето чрез принципите на квантова механика, взаимодействието между двете частици, които са се родили заедно, значи вие може да пренесете на разстояние не самото тяло, а кода. Кода на това тяло. Аз и вие сме създадени от едни и същи молекули и атоми. Нали така? Точно така. Да, ама има един код, който е построил Стойчо Керев и един код, който е построил Лъчезар Филипов. Нали така? Така. И вие като го пренесете този код, а не самия Стойчо Керев или Лъчезар, вие някъде там в края на Вселената ще възстановите от някакви там атоми и молекули Стойчо Керев или Лъчезар Филипов. Само кода се пренася. Не самото тяло. И Стойчо си седи тук, и Лъчезар си седи там, а кода отива там. Със същото съзнание. Да. Да. Със същото съзнание, защото кода пренася всичко. Да. Ето ви телепортацията. Ето ви. Значи, ако говорим за тези извънземни, които може би ползват тия методи, те може по същия начин. Ние да виждаме, как се казва, техния, какво се казва, клонинг, нали, телепортиран тук. Къде е заключен този код? Кой е този код според вас? Ние не можем Нашия да ДНК код? Не, или? Значи ДНК-то съдържа нещо. Но дали той съдържа кода, който това? Този код е много по-далече. Значи ДНК-то съдържа така наречената информация, която може да ви поддържа вашия организъм, да знае къде ви е черния дроб, къде ви е белия дроб, така и така. Всичко това да се монтира от всичките тия клетки. Но създаването на цялата тая конструкция, значи, включително и ДНК-то, този код някъде се съдържа. Ето тук това информационно поле, за което ние говорим. Не напразно Вернадски говорил за информационно поле. Не напразно всички говорят, които са свързани с квантова механика, че в основата на всичко това нещо, дали го наричаме съзнание или информационно поле, това е фактически това, което определя. Това, което определя фактически реалността около нас. Но как така този код кореспондира точно с нашето съзнание на другия край на Вселената? Не е ли възможно в това пътуване този код да бъде променен, да бъде хакнат? Ние най-напред трябва да бъдем каква е неговата първооснова, за да може да го хакнем. Нали? Защото ние хакваме компютри, когато знаем програмирането. Нали? Но ако ние разбереме неговата същност, можем тогава да говорим за неговата промяна. Дали може да влияеме върху кода? Това е по-нормалният въпрос. Дали може да го промените или да влияеме върху кода? Но в този научен експеримент, възможно ли е да се повлиява в такъв случай на целия свят? Да. Значи, абсолютно може да се повлияе. Тоест, разбирате ли, вие можете да наложите на системата една реалност или да промените реалността чрез този код. Нека да пофантазирам. Ако аз разполагам с ключа за управлението на този код, мога да променя изцяло студиото, в което се намираме в момента. Да. Да минете в студио, което, например, има по-малка вероятност да говорим в квантови език, например, на някакво студио, например, на улицата. И да се окажете, че вие сте в момента на улицата.
Това ли се е случило с онзи експеримент в Филаделфия? Може би. Ние не знаем там дали е пробиване на пространството, дали фактически не се, както Хю Еверет казва, ние не сме прескочили в друга вселена. Тоест в паралелна вселена. Ние сме взели вселена с друга вероятност. Но вие сте привърженик на теорията за паралелните вселени. Вижте, значи, това в момента са... Аз съм привърженик на всичко, което е свързано с начина на обясняване на ефекти, свързани с квантова механика. Защото, вижте, в квантова механика в момента съществува многообразие от подходи. Като се започне от групата на Нилс Борн, да кажем, Копенхагенска група, тя казва, ако вие гледате електрона, той става частица. Ако не го гледате, той остава вълна. Това е Копенхагенската. Хю Еверет казва така. Ние си избираме по-голямата, тая вселена с повечето вероятности. Друг избира друга теория. Така, значи в момента квантова механика позволява да се създават модели, т.е. математически подходи. Ние все още не можем да напипаме той, който е водещия, защото ние тепърва тръгваме надолу в строежа на веществото и искаме да разбереме всичко това нещо. Затова ние, може би, 100 години викахме ура, че описваме Вселената с уравненията на Айнщайн. След малко ще ви задам този въпрос. Защо и каква е причината? Никола Тесла казва, щом науката започне да изучава нефизически явления, за 1 десетилетие тя ще постигне по-голям напредък, отколкото през всички предишни векове на съществуването си. Ето защо група от международно признати учени се събират, за да подчертаят значението на факта, че материята не е единствената ни реалност. За щастие, техни колеги изучават не само материалната реалност, но и нефизическите системи. За секретени институти те изследват ролята на съзнанието при оформянето на природата на физическата реалност. Голяма част от постиженията им са доразработени и изследвани от специалните служби на Съветския съюз и Съединените американски щати. В разработките се включват лаборатории и институти, финансирани по секретни пътища. Откритията, които правят, са революционни и те засягат съзнанието на човечеството. Професор Филипов, промяната на съзнанието обаче влияе ли и върху нещо друго? Промяната в отношението към живота, промяната в отношението към заобикалящия ни свят и още една скоба. Квантов преход означава ли живот в различни светове? Значи в момента, в който ние разбереме, направиме този квантов преход, т.е. разбереме, че ние сме плод на една система, която взаимодейства. Значи, ние живеем в една кохерентна среда, която се нарича Земя, природа. Значи, тя не е абсолютно кохерентна, защото тя се взаимодейства и с другите планети, и с другите излъчвания отвънка. Но ние горе-долу сме една планета, която всички елементи вътре взаимодействат помежду си и влияят на цялата система. Ето ви това, което първото нещо, което ако ние това го усвоиме, ще разбереме, че всяко наше движение, всеки наш фал или всеки наше постижение, то влияе върху цялата система. Системата се клати от пеперуда, която може да предизвика катастрофа. Обяснете ми го най-накрая този израз. На единия край на света има една пеперуда, която размахва криле и в Съединените американски щати има ураган. Точно това е. Значи, системата е толкова силно нелинейна и неустойчива, че ако пеперудата размаха крила, то всичко това може да се пренесе като ефект в другия край на планетата. Тоест, ние трябва да много добре да съобразяваме какво правим. Значи, вземете ги харповете, вземете химтрейвелите и така нататък. Всички тези фокуси, които ние се опитваме да правим изкуствено върху природата. Ние не съзнаеме, че в момента ние правим точно това, обратното. Ние, нагаждайки природата спрямо себе си, ние разрушаваме цялата природа. Тоест, това е именно в разрез на този квантов преход, който трябва да стане. Тоест, да разбереме, че ние сме елемент от система. Вижте, квантова механика, някой казва така. Тя е много абстрактна, тя е как се казва, за елементарните частици. Добре, ето ви един пример за квантов ефект. Майката ражда бебето отива, например, някъде в страни
и тя усеща какво става с бебето, защото те са система. Те са скачени непрекъснато. Тоест, те имат квантова връзка. Двама близнака, те, независимо от зашумяваната система, единият усеща какво става с другия. На някакво много ниско подсъзнателно ниво. Но те са свързани непрекъснато. Защото... Ниско или най-високото? Значи, той го усеща, но в така наречения зашумена среда, той трудно възприема какво става с него. Но той усеща с брат си какво става. Ето ви пак пример на две макросистеми, които си взаимодействат. Не е само за елементарните частици. И това е навсякъде с всички неща, които стават в нашата природа. Но вие, например, мислили ли сте си за човек и точно в този човек той ви звъни по телефона? Да. Ето ви връзка. Другото, което е, вземете синхрона в семейството. Ако едно семейство е нормално. Много хора казват, аз си мислех това, което тя ще каже. Или обратното. Тоест, създава се, значи ако имаме разрушаване на кохерентна връзка, когато двама души вече не си контактуват, значи това е разрушаване. Казва се декохерентност. Това е образуването на отделни тела. Но има и рекохерентност, когато две частици непрекъснато са заедно, или две тела, или две системи, както семейството, да ви дам пример, и те създават кохерентна връзка. Т.е. почват да си обменят някаква информация, без да знаят за скоростта. Защото ние в момента не знаем менталната скорост, менталната енергия. Изпреварихте въпроса ми. Защо е закърняло това? Защото, вижте, значи човек се ражда. Човек се ражда с всичките тия чувства, всичките тия неща. И в момента, в който... И с едни свръхспособности или просто способности, които, когато се проявят при определен човек, ние наричаме свръх. А всъщност всички ние ги притежаваме, може би. Да, има нещо друго. Че когато човек усети нещо, той почва да се съобразява. Дали той трябва да реагира, защото обществото може да не го възприеме. Вземете индиго децата. Индиго децата, те са със свръхнадареност. Но тези деца, в повечето случаи, те се затварят в себе си, защото именно масата не ги възприема. Те са по-умни, те имат някакви ментални способности по-големи и те получават информация. Но за да я изяват, те виждат, че блатото няма да ги възприеме. Но това са новите деца на квантовия преход. Да. Ама тези деца ги смачква социума, моята любима думичка. Ето ви. Социума ги смачква. Виждате какво става с мас-медиите непрекъснато. Всеки, който не се откланя, лудницата е пълна с разни такива откачалки. Да. Разбирате ли? Но ако продължите да разсъждавате в тази научна... Не, искам да ви кажа нещо друго. Спирам ви. Значи, големите открития, големите хора, които са имали такива отклонения, нали? Т.е. да ги начем отклонения от общото ниво. Нютон, Айнщайн, Нилс Борн. Всичките те са работили извън системата. Тоест, те не са имали възможността на тях да натискат. Тесла. На тях не са ги натискали отгоре. Нито един от тях не е учил в висше учебно заведение, в което казват учи по този буквар. Те затова са могли именно да развият тези си именно способности. Продължавам да разсъждавам в една посока, която ме навежда на следната мисъл. Професор Филипов, квантовия преход и съзнанието, прехода към това ново съзнание ще изградят, може би, нещо друго. Ние ще развием онези качества, които са били закърнели, които не са се проявявали в нас. Това е качеството на телепатията, това е качеството на, както вие го нарекахте, взаимовръзка между майка и дете. Тези качества, не мислите ли, че се отключват точно в един такъв период? Да, те ще се отключат, но въпросът е друг. Значи, именно за да се позволи този квантов преход, за да се позволи този подход, трябва обществото цялото да осъзнае, а не да го потиска. Това е страшното, защото ако ние, значи, онова общество преди 50-60 хиляди години, то е имало едни морални, други стойности. Той е имал възможността да живее в синхрон с природата. Връщайки се в синхрон с природата, ние ще можем и да направим този преход, защото ние в момента някак си вървиме в един коридор, който е силно зашумен от материални интереси, от някакви всякакви такива неща, които
нямат нищо общо с съзнанието, с мисловната дейност. Ние деградираме, получавайки всичко това на готово. Но не отключва ли този квантов преход и всички тези катаклизми, които се случват в момента, или те са дело на човешки ум, според вас? Нищо не мога да кажа. Значи, от погледнато реално, това наистина е плод на човешкия мозък, но дали е на колективния разум на планетата, това не се знае. Значи, ние трябва да сме готови да приемем колективния разум на планетата. Защото, ако говорим за проекта Гая, значи, Гая, това е именно Земята, в нашата система има колективен разум. И този колективен разум, той се изгражда на базата на нещо. Това нещо не е фантасмагория. Защото, погледнато реално, нашата планета, може би, има способността да е като жив организъм. Всичко това нещо трябва да се има предвид. Според много изследователи тя е жив организъм. Ето това е. Но ние сме елемент от това. Защото ако вземете човешкото тяло и вие отрежете или махнете един орган, вие ще нарушите цялата система. Системата на планетата отдавна е нарушена. Ние точно това правим. Да. Ето това правим. И ако ние осъзнаеме този проекта Гая, значи ние от тая гледна точка, ние трябва да знаем какво правиме. И ето ви квантовия преход, ето ви промяната на съзнанието. Именно да разбереме, че ние сме една система, ние сме една кохерентна система, която ако ние разрушаваме нейната цялостност. И ние ще я разбиеме. На финала, промяната на съзнанието и квантовия преход, според вас, колко биха продължили? Или това е една вечна еволюция? Значи, не може... Значи, да, край на еволюцията няма да има. Ако говорим така, нали, без да се ограничаваме с смъртта на планета, Слънчевата система и така нататък. Ако погледнем реално, значи, еволюцията на една система, тя не може да бъде ограничена. Ако тя не бъде разрушена от някъде отвън. Значи, ако този преход продължава, той ще продължава. Ние ще надграждаме винаги съобразно. Значи, ако говорим за планетата Гая, след това ще говорим за Слънчевата система Гая, след това ще говорим за галактиката Гая. Ето ви настройката на една цивилизация спрямо голямата цивилизация на Вселената. Нали искаме да станем космически разум? Ето ви космически разум. А той космически разум, той управлява цялата Вселена. Това е, което започнахме да говорим. Кое определя структурата на Вселената. Ето този код, за който говорим. Кода е именно, ние трябва да се нагодиме към този код. Професор Филипов, благодаря за участието.